Петър, насмей се. Петър, ай мама, насмей се. Ама убава насмей се. Ай пак. Ай пак насмей се. Не. Насмей Насмей се. се, мама. Не, убаво, насмей се сега. Ай още веднъж. Кой те научи така да се смееш? Тато. Ай пак. Гале. Ай насмей се пак. Гале. Гайги, мама. Айде, насмей се. Да видим как... Май. Айде да видим како се смееш ти. Много си интересен. Ай пак насмей се, тато. Ай, синко, пак насмей се. Петърче. Шупи е, тато. Акия. А кой пърди? Кой пърди? Ани. Ани пърди? А тато? Да. Айде, насмей се.